Здравейте, приятели! Аз съм Васко от Outdoor Camping Cook и днес ще направя едно видео, в което искам да покажа аз лично как заточвам ножовете си и мога да покажа и няколко ножа от тези, които имам, защото аз, както казах в един от коментарите долу на някой ме беше попитал, имам, така да се каже, слабост към ножовете, много обичам, от малък си купувам ножове, интересувам се както за готварски цели, така и за сред природата, така че имам доста ножове в колекцията си. Сега днес ще ви покажа няколко от тях, после ще ви покажа и как ги заточвам, защото много добре знаете, има какви ли не начини да се заточи един нож. Има такива приспособления, които са най-елементарните, като пластини, които се ползват за да се заточи на тях ножа. Има естествено масат, също друг метод, по който се заточва ножа, където вече можете да го наточвате за бърза работа. Обикновено между другото готвачи и примерно сте виждали, предполагам, Dynergy, те работят с масат и винаги си заточват ножовете и се чува. Така че това също е друг вариант и лично на мен най-любимият ми начин е с камък за точене на ножове. Сега ще ви покажа първо няколко ножа от моите ножове, които ползвам, и след това ще минем към заточването. И така, започваме с готварските ножове. Първият, който ще ви покажа, е един нож, който купих от Реза, както му викат, AliExpress, китайско производство, но така по-висок клас от тези, които се продаваха в AliExpress. Ножа е с много хубава абаносова дръжка, дървена. Пише, че е дамаскова стомана, 73 пласта на стомана. Личи си, че е направен много добре като стомана, наистина. Много е остър. Изключително здраво острие, стабилно, като го хванеш в ръката, съответно ляга доста удобен за работа. Става за кълцане на различни зеленчуци, продукти. Въобще много доволен съм от него. Единственият му проблем е, че жена ми го изпусна в мивката и съответно, както виждате, връхчето му се отчупи. Не знам дали се вижда, надявам се да го фокусира добре. Но това поне показва, че между другото стоманата е хубава, калена. Съответно, по-ниското качество ножова обикновено се огъва, не се чупи. Докато когато видите, че ножа е от по-хубава стоманата, обикновено ако го напънете, то директно се праска и се чупи. Така че това поне показва, че стоманата е хубава. Ножа е изключително удобен, много го ползвам го всеки ден. Сега, този нож е друго по-интересно острие. Това е японски нож. Не знам дали ще се види хубаво на камерата, но има иероглифи, японски иероглифи. Подарък ни е от една семейна приятелка, която е японка, и още преди, може би, 20 години подари този сатър. Много хубава, много качествена стомана, личи си, че е направен страхотно този сатър. Може да видите, и острието е изключително финно. Сега проблема е, че аз не го бях ползвал 5-6 години, още не го бях вадил от кутията. И когато го извадих, не знам дали се вижда, но има такива следи от повърхност на ръждичка, която аз сега, между другото, като един проект, някои от видеята следващите ще се опитам да махна. Пишете в коментарите какъв метод вие ползвате, за да махнете ръждата от вашите ножове. Аз лично знам един и ще ви го покажа. Така че не искам да го търкам с тези телените гъбички, защото ще надраска острието, на мен не ми харесва това. Така че ще пробвам нещо друго. Но това е също много удобен и много хубав нож. Сатър. Следващото острие, което ще ви покажа, е много интересно. Това е един нож на марката Рапала. Рапала, знаете, те са много известна марка, за една от първите всъщност марки, които произвеждат воблери за риболов. Съответно, това е рибарски нож. Както виждате, изключително тънко острие, специално създадено, за да можете да филетирате рибата. Изключително гъвкаво острие, както се вижда, много остър нож. Защо е гъвкав? За да можете, когато хванете филето на рибата и го опрете в равна повърхност, с едно плъзгане да можете да отделите кожата или пък филето от гръбнака на рибата. Така че той ми е подарък от един мой близък приятел. Крис, благодаря ти за този нож. Ще го видите, ако правя Catch and Cook видео на риба, със сигурност ще видите този нож в употреба.
Следващото острие, което ще ви покажа, е едно от любимите ми въобще. Това е ловджийски нож. Майсторска изработка на Антони или Александър Стоянов. Не съм сигурен как се казваше майстора. Не знам дали се вижда на камерата, надявам се да виждате. Острието е изключително красиво, с дръжка от еленски рог. За мен е много специален нож, ще ви кажа защо. Защото когато бях ученик 9-10 клас, мисля, че бях, както казах, отдавна имам слабост към ножовете. Бяхме на обиколка в Етъра да разгледаме Етъра като ученици и съответно видях този щанд на този майстор там. Много ми харесаха ножовете, но бях ученик и съответно нямах възможност да си купа нож тогава. Не си спомням колко струваха, но някъде около 70-80, може би там някъде беше този нож. Беше непосилна сума. Съответно, може би 6-7 години по-късно вече работех, бях завършил, имах работа, имах възможност да изкарвам пари, така че се върнахме. Почти съм сигурен, че бяхме на Нова година някъде около Габрово. Отидахме да го разгледаме отново и тогава веднага си го взех. Ето този нож. Той ми е спомен от там и съответно за мен е много специален, изключително удобен нож. Здрав. Със сигурност, мисля, че в един от клиповете също го ползвах. Както виждате, с страхотна кания от кожа. Много любим мой нож. Последният, който ще ви покажа за днес е на Gerber, на Bear Grylls, марката. Сега, някои хора ще го класифицират като survival нож, като... не знам, нямам представа как се води. За мен това е един много изключително удобно ножче. Става за всичко, което можете да го ползвате един нож. Може да цепите дърво с него, както го ползва в едно от клипчетата. Дръжката му е много удобна, въпреки че е от паракорд. Ляга в ръката много добре. Паракорда също може да ползвате за различни неща, като примерно да си свържете няколко клони, да направите някакъв заслон или нещо друго. Има достатъчно дължина. Моя доста се изцапа, скоро ще трябва да го разплета и съответно да навия нов на негово място, но ще видя, може би някой от следващите излети ще си поиграя да направя нещо с този паракорд. Канията е пластмасова, но е много готина, много модернистична. Има възможност да си я сложите на колана по този начин, наобратно, можете дори да завъртите задната част от нея и да можете да я фиксирате така на колана си, за да вадите ножа настрани. Така че има доста удобни неща в този нож, аз лично много го харесвам и ми върши супер работа. Добре, това са всички ножове, които исках да ви покажа. Сега минаваме към заточване. Най-вероятно точно този на Bear Grylls ще заточа сега, защото мисля, че най-много го ползвах него в последно време и има нужда. Сега ще ви покажа аз как да заточвам ножовете си. Държа да отбележа, аз не съм специалист, естествено, не съм ножар, нито съм точилар. Просто ще споделя моя опит, защото аз също в годините съм пробвал различни начини да си поддържам ножовете остри. На мен най-много ми харесва този, който сега ще ви покажа. Моят метод е с камък за заточване. В случая моя не е някакъв кой знае колко скъп камък. Мисля, че го купих от някаква железария преди време. По спомени 400-800 са нивата на абразивност на камъните на двете страни на камъка. Но за домашна употреба това е повече от достатъчно. Как се ползва? Трябва ви една купа с вода. Специално този тип камъни трябва да бъде потопен във вода. Това е най-лесният вариант. Сега го оставяме за няколко минути във водата, докато хубаво се напои и после продължаваме. И така, след като е преседяло няколко минути, можем да пристъпим към същинското точене. Начинът, по който аз го правя, ползвам една микрофибърна кърпичка отдолу, вадя камъка. Съответно ще почнем с по-грубата повърхност, която е за по-грубо отнемане на материал. В случая това е тази повърхност. Винаги проверявайте, за да не сбъркате. Тази е по-грубата. Сега, когато вече сте готови и камъкът е напоен с вода, аз лично добавям малко водичка отгоре, по този начин, за да е хубаво и мокро. И взимате ножа в ръка. Дясната ръка държи ножа в потъгъла, по който искате да острите острието. В зависимост от това какъв вид острие носите, този ъгъл може да варира. За по-острите ножове с по-твърда стомана тип
както ви показах, японското острие, те се наточват на 10 градуса, може би 10-12 градуса. За кухненските ножове и 20 градуса е напълно достатъчно. Този също смятам да наточа горе-долу на такова около 20-25 градуса наклон, защото все пак с това острие цепа и дърва. Така че ако си представите горе-долу мислено повърхността и дигнете на около примерно 3 мм, 3-4 мм от задната част на ножа, както виждате, ето така горе-долу, това е към 20 градуса, така че е повече от достатъчно. Как го точа аз? Хващате тази ръка, ви трябва единствено за да държите, с нея не натискате, не упражнявате натиск върху камъка, с нея само държите правилният ъгъл спрямо камъка. С тези пръсти, с другата ръка, лявата в моя случай, хващате точно където е острието и притискате към камък. Притиска се само в движението назад. Ето в това движение напред, просто плъзгате и съответно пак повтаряте. Аз лично правя около 15 повторения на едно и също място. Ето по този начин. Напред го плъзгаме. Важното е да останете горе-долу в същия ъгъл. Пак казвам, тук не говорим за хирургически инструменти. Не е толкова важно, нали, да е абсолютно точно и равно, но е хубаво. Колкото повече го практикувате, толкова по-лесно става и съответно става машинално. След като повторите 15 пъти, можете да го правите съответно и по-бързо, тук няма скорост, колкото на вас ви е удобно. Аз после изплаквам острието и минавам на следващата част от него, т.е. ето така, представете си горе-долу тук, гледаме отново същия ъгъл и повтаряме. Супер! И сега, когато стигнете до върха на ножа, движението е почти същото. Разликата е, че започвате от същия ъгъл и същия наклон, но движението ви е с извъртане към върха. И отново нагоре не натискате, по-скоро плъзгате по камък. Натискането е в движението надолу. И така. Повтаряте упражнението и в обратната страна на ножа, започвайки пак от най-вътрешната част, поне аз така го правя. Сега, разбира се, това не е нищо задължително, няма в това, просто това е начин, по който на мен ми е най-лесно. Стигаме си до правилния ъгъл и почваме. И накрая острието отново и от другата страна. 15 повторения са повече от достатъчни. Както казах, лявата ръка в случая държи само ъгъла, дясната притиска. И въртите. Сега повтаряме същото упражнение и с по-финно абразивната страна на камъка ви. Започваме от обратната. Същия ъгъл. Важното е да ползвате същия ъгъл, запомнете го докато работите, за да не го сменяте по средата на точенето. Накрая, това, което аз правя, е да мина няколко пъти през кожа, както виждате, необработената кожа. Това допълнително заравнява ръба, острието ни и прави то да бъде още по-остро. Едно време знам, че са си точили хората бръсначите, дядо ми включително имаше такова точило от кожа, необработена. След като го заточи с камъка, който неговия беше много по-фин, накрая го минава през кожа. И това допълнително го прави още по-остър. Сега за този нож това не е толкова задължително, но аз го правя. Така, приятели, след като вече сте го заточили, идва най-сладкия момент да си пробвате работата, дали става или не става. Като чуете този звук и ви става хубаво. Разбира се, може да бъде и много по-остро, но въпросът е да върши работа. В случая този нож се ползва предимно за цепене на дърва, на дялкане на дърва и така нататък. Не ми трябва да е като бръснач. Пишете в коментарите дали това видео ви е харесало. Пишете дали
ви е било полезно, дали ще ви влезе в употреба. Това е готино да виждам обратна връзка от вас. Ако има някой, който е специалист, ще се радвам да сподели и неговия опит. Благодаря ви много и ще се видим в следващото видео.